Продължаваме прегледа на отборите, които ще вземат участие в сезон 2022-23 в българската група. На преден план излизат имана Боте Враца, който успя по драматичен начин да спаси участието си в елита на професионалния футбол. Но преди да продължим... Ако ви харесва нашето съдържание, абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката, за да получавате нови известия. След победа с 3-2 в плейофния финал срещу Етър в края на май. Тимът, воден по това време от италианския тренер Дженаро Йезо, водеше с 3-0 до 89-та минута, но два бързи гола на Етър доведоха мача до инфарктен финал. Носилите на отбора от Велико Търново не стигнаха. Сега новият тренер Росен Кирилов обяви амбиции тимът му да се бори за нещо повече от борба за изпадане. Врачани играят силно по време на предсезонните си контроли и работят уверено по трансферната си селекция. Бяха привлечени Мартин Кавдански и Даниел Генов, а също така и няколко чужденци, които се очаква да вдигнат нивото. Някои пък ключови играчи преподписаха договорите си. Треньорът пък Росен Кирилов вече натрупа известен менеджерски опит и ще се опита да го доразвие в тима от Враца. Според вас, как ще се представят Ботев през предстоящия сезон? Дайте вашето мнение в коментарите, а ако ви е харесало това видео, ударете един палец и се абонирайте за канала ни, за да можем да ви предоставяме интересно футболно съдържание.